Здравейте хора, вие сте с папурите. Днес ще правим предизвикателство с Tryhard Monster Miro и Виктор 1412. Днес ще правим предизвикателството. Цяла игра сме с коли. Взимаме картечица и какви ли още неща от тези новите боксове. И нека се прехвърляме към играта. Да вземем някоя оръжие. Оп. Чакай, тук има неща. О, джикоса. Чакай. Ще търся за какво да търся. Нали нещо друго? Ще заредя колата. Зареди се. Ти идваш, ама аз търся такова. Не, аз съм с G-класа, аз съм с G-класа, не дей. Само се успокойте. Трябва обаче да намерим отпред такова, като... Опа. Мини пистола. Ами, ще трябва да ви вземем картите и на двама ви. Виктор умря пред лицето му. Дет. Давай по-бързо. Какъв бос, бе, брат? Качвай се, ясне. Абе, мокни, бе. Качвай се, бе. Давай. Скачай да го ребутваш, да ги ребутваш. Хора обаче. Давай двойно. Давай, качвай се. Хора. Всички се качвайте. Качвайте! Не, бе! Дайте да сме в една кола, бе! Оф. Отиваме към големия град. Юху!
Това е такива, това е тяхната кола, от босовете. Не бе! Дани! Вземи го това! Вземи го това! Дани! Не бе! Вземи я тази кутия, Дани! Дани! Вземи я тази кутия, бе, човек! Абе, Дани! Браво, мерси. Мерси, че взе. Ето, да, вземи го! Ето това е. Ти шагуваш ли се, бе? Дет. Браво. Ами, друго няма. Ама сега ще ги таковаме. Аз го довърших. Да. Хора, лайкнете това видео, абонирайте се за канала, за да има още подобни такива видеа. Флип. Качи се. Ти караш. На едно е. Стреляй го, на едно е. Ето го. Нок. Ребутват. Стреляй. Стреляй! Взех на Миро. Не, аз взех на Миро. Стреляй! Те зад нас ли са? Спукахме май. Не. Хайди, должници сте ми.
Ай, качвайте се. Виж, Виктор. 30. 30. 30. Браво, браво, браво. Ай. Елата ни, бе. О, 30. 30. Кракнат. Дед, ног. Финиш. Финиш, браво. Айде. Оп, убих някой. Дед. Убий го. Качвайте се, имаме 10 кила, момчета. Уникално. Давай. Да. Няма да го зареждаш повече. Нови нож. Чак шанс. Ног. Финиш. Бягайте. Абе, дет сме, бе. Ужас. Май на този сезон е колата. Да, бе, браво. Да. Абе, много ни интересува, бе. 90. Ако успеем да убием такава кола. Абе, как да... Абе, ти като караш там... Абе, убиваме ги. Давай. Към там, бе. Абе, натам, бе. Къде... Браво, бе. 11 кила. Браво, така. Не. Да, нямам. Той имаме дрон! Той с безкрайни патрони. Нок! Давай. Аз убих един извън колата. Не, чакай. Браво. 14 кила. 14 кила. А... 15 кила. Не, нямам. Оп, 30. О, това е много опи. Това е много опи. Ама то и аз имам безкрайни патрони. Братле, какво направи, бе? Това е най-добрата ни игра на видео. О, това е мотор, бе, брат. Как очакваш да ни убие? О, крахнат! Абе, много ни интересува. Браво. Бе, какво? Абе... Какво беше това, бе?
Пребих го. О, взимай. Аз трябва да седя в колата. Отивам да регенерирам колата и се връщам. Не, тук съм. Гази го! Дед! Хювам, аз хювам. Давайте. По-бързо. Аре, по-бързо, идвайте, бе. Зоната ще тръгне, ние няма. Аре, бе, момчета! Миро, стига 100 сметки, че идвай. Трябва да вземем това да ренагираме. Виктория, аз трябва да съм там. Виктория, аз трябваше да съм... Ама аз нямам патрони. Ще влезем малко в зона да вземем това. И се връщаме. Убих един. Не знам как. Имаме 17 кила. Сменете си ролите бързо. Сменете си ролите. С Виктор. Браво. Тихо. Може и да не е това рекорда. Няма го тук. Ребутват. Стреляйте! Не успяха. Щупи това! Аз го щупих. Давайте, качвай се. Миро, аре, бе. Само аз ли имам само една сива помпа? Не, от старата. Щупете тази стена. Аз се щупих. Снимам споко. Брат, аз само карам. Аз не съм бил хора с патрони, брат. Аз само карам. Аз просто ги блъскам. Стреляй! Тук ще седя. 30? На лайца? Дед? Пак ги убих и двамата. Дед! 20 кила! Yes, бе! Да, и го подобрихме. – 21 кила с кола. Срещу 3 сме. Да, не.
Добре, давай, слизай. Само ми... Не, ясно е, че нямаш право, Само да ми даде киловете, брат. Добре, мерси. Добре. Хора! Чакай да ясно да вземем. Аре, бе! Горе! Един! Търсим. Намерихте ли го? Ето го! Айде, момчета! Това беше от нас цяла игра с колата. Спечелихме 20 и колко кила? 22 май. 24 кила само с кола. Това беше от нас. Ние сме папурите. Абонирайте се за канала, лайкнете това видео и ай, чао!